Деца, нека ви разкажа една история за трима герои. Ани, Виктор и Иван работили в своя офис, който беше по-специален от останалите, и те тепърва щяха да разберат това. Появил се един ден техният директор с проблем Хикс и дал задача на нашите герои да намерят най-доброто решение за него. Събрал се екипа в конферентната зала пред бялата дъска и започнали да търсят решение. За съжаление обаче единственото, което постигнали, било да се притеснят и ядосат. Но деца, знайте от мен, че великите идеи се раждат не в точно определено време и място. Така Виктор получил просветление, докато се разхождал из своя офис и аха! Ето я! Така Ани се вдъхнови, докато си правеше кафето. А Иван просто гледаше през прозореца. Заедно обсъдили всички идеи и стигнали до решение Д. Събрали кураж и показали своята съвместна работа на своя директор. След 2 месеца резултатите от техните усилия бяха на лице. Приходите на компанията растат, клиентите и авторитета също. И това, деца, беше само началото на нашето вълшебно приключение. Пак ли репетираш презентацията?